Мнението е огромно да разкажеш емоцията, която властва в теб след този нов исторически успех за Марица. Ами честно казано, лично за мен, аз още така не мога да повярвам. Може би отвънка изглеждаше, че е доста лесно, нали, както и вашите колеги ме попитаха, че класите били виждало се, нали, че сме по-добри, но по-скоро бяхме по-подготвени. Стояхме по-спокойно на игрището и може би все още не мога да осъзная от цялата еуфория всичко, което се случва, но сме щастливи, със сигурност ще продължаваме напред и че победихме категорично стрелно. Изглеждахте и по-мотивирани. Онази топка, която заби, сякаш олицетворение на всичко, което беше Марица днес в този матч, разстрелите, скача на нещо и забива топка. Често казвам, както казах на Жана, просто аз чакам тези моменти, подготвям се както на тренировки, така и да излезе на матч. Първо трябва на тренировка, после на матч, но със сигурност имаше по-хубави моменти от тази топка. И така, наистина сега усещането да се изживееш този исторически момент, какво е, очаквала ли си го и какво е нещо, което си казахте момичетата? Както казах и след мача с Левски, вярвам в момичетата, вярвам и в себе си. И това нещо го показахме на корта, че ние бяхме отбор, че се подкрепяхме, застанахме една за друга, дори в трудните моменти в началото на геймовете, където имаше малко, нали, колебание или пак подценяване, но беше по-кратко. И поздравявам момичетата, както и на хърватска момичетата за добрата игра, но най-вече нашите. А от сега нататък нещата стават още по-сериозни. Със сигурност стават по-сериозни, ще наблегнем на тренировъчния процес, 100% ще е по-тежък, но се надяваме за повече успехи и да радваме публиката. Успявате да радвате